Алекс, имаш Project и си убрал, бе. Здрасти. Иначе повече ранкет ще играем. Добре. Алекс, не знаеш, че още записваш. И се не види Thunderlord, да се не види. Това ще го бия чак на 5 лева. На 6 лева, грешка. Не. Бавно загряваш. Не ми кажа, ако това окачи парад, си много тъп. Поне го изрежи. Ноуп. Добре, колко? Когато искаш, можеш да ми ганкнеш. Наглееш. Не нагледа, искам ганка. Още не мога. А кой ми е на мито? Аз така не погледна. Хикър. Хикър има нуп. Няма гост. Какъв ти е FPS-а? И моя, през цялото време. Може си е 302. Дай някой си... Не, ще дам на бота. Какво ще дадеш на бота? Те са ги набутали в кулата. Убав. Шит. Не, на Дани ще даш булбъв, няма да даш на бота. Да си премериш с бота случайно. Варнато е. Да. Айли. Какво, детварта, че? Знам. Тоя не го харесвам. Брат, откъде вади 102 АД? What the fuck? Вижте руни. То, какво зоби? Лонгсворд. Аз на 6 лева мога го бия, ама ми трябва 6 лева. Едно е ясо, едно е физ делитва на 6, моето момче. Делитва, ако си оцелиш ви хрушката, али скелета, знаем, че не си много добър в това. Айде, излизай. Айде, излязва. Не так. Какво беше това, ти само го плаши? А ти само мина през лейна. Защо имаш 9 фарма? Защото то не ме остави да фарми. Човек, Аз той 16. не ме остави да фарми, какво очакваш? Аз ако се набутам, той ще пусне. Веднага нещо ме убие, знаеш колко бързо ме свали. Да, разбирам, талон е гаден. Споко. Не. Споко ще го правя. Само трябва да вдигнем 6. Ето. Разбър.
Да, и дабъл кил, нали, защото ние сме взели фърстбър. Ние ще вземем. О, шестица! Ти си време да умреш. Прасе долно. Колко късно си го бил? Не, той е седми. Исках да кажа, аз мислех, че говори за... Добре, обърках се, мислех, че говори за Тимо. Алекс, излизам. И Стой, добре. спокойно. Идвам. Чакай малко. Аз ще ти скача, аз ще ти кажа кога да скачаме. О, бате, он го убих. Добре, животното грозно. Браво, хора. Добре, може да го... Алекс, върви. влизай му. Или пред теб. Ево, аз... What the fuck? Wow, Алекс, добре, пасивката ми хареса. О, Дани! Какво? Що не се скаш? Възкезно. Браво, какво? Човек мисли, че се забави, той беше умрял. Как ще се забави 1 час? Го няма на лейна, как ще се забави? Играм от 7 минути. Сериозно. Окей, аз чак да си взема кило, ама с Алекс умряхме. Индивид. Колко май там има лар, той избяга. Да, знам. Идвам. Карим, кой му даде 2 кила на то, но бе. Да. Той го каза. Да, то дух, 2 кил. Ние двамата. Верно. Се садна някакво много яко. Споко, колкото мога го убия. Да, някой ти го изритам към тебе. Между другото с някъде отида то. Супер. Алекс Хекарим идва към тебе. Не, то си тук. Ще го изритам в тебе. Окей. Добре, че не утнах. Добре, че не утнах. Добре, бягай. Кон. Колко небе, защо скачаш? То би супер много демидж. Аз да чакаме ти да скочиш, бе, Дани, не мислиш Като ли? виж, че не скача, значи не скачаш. Като ме видиш, че иначе няма да ти ганфам, окей. Окей! Алекс, може... Алекс го бие. То бие много демидж, аз ще го гледам как умира, окей? Браво. Няма да ганфам. Само на Алекс ще ганфам, окей? Добре. Ето ти си обра киловете, не ми хелпна 3-0 си. На, гласи, си писи. Нето има нещо, бе. Тази губа, нали видя? Аз изхарчвам флаша и улта, за да ти го дам и ти не го... Мисля, ти не го удряш. Да. Не мога.